Добър ден, брати и сестри, нека наведем главите да се помолим. Пресвяти Татко наш, благодарим Ти за това, че днес е събота, ден в който може да дойдем да се поклоним на Твореца. Боже небесни, моля Те да изпълниш пастора със себе си, да помажеш устните му, Татко наш. Нека Словото му, Боже мой, бъде спасително за всички нас. Боже, благослови църквата си навсякъде, в името на Исус. Амин. Скъпи приятели, сестри и братя, знаете ли в кой дом е най-хубаво? Моля? Много правилно, там където има деца и където е топло. Божието присъствие ни стопля и ни радва за това, че между нас има деца и днес чакат своето благословение пред Бога. Искам да питам родителите, минал ли е старейшина във вашия дом? При вас също е минал. Знаете ли какво означава децата да бъдат благословени в църквата? Добре, разбрах отговора ви. Знаете ли, че вие поемате един ангажимент и обещавате ли, че ще го поемете до края на живота си, да помогнете на децата си да познаят Бога? Моля? Амин. Бъдете смели, отговаряйте, защото вашият отговор пред Бога се запечатва на небето. Скъпи родители, помнете, че най-скъпото, което може да подарите на вашето дете, не е къща, не е коли, не е пари, а да му подарите вяра в Бога. Има ли Бог? Бог ще му снабди всички нужди. Без Бога, каквото имаш, то нищо не става от него. Затова винаги трябва да знаем, че всяко новородено дете е подарък от Господа. Без Бога няма как да държите тези деца в ръцете си. Господ каза, нека да се случи, нека да има живот и Господ ви подари тези чудни бебета, които държите в ръцете си. Помнете, трябва да помогнете на тези деца да растат в детското съботно училище. Обещавате ли го? Амин. Ще наблюдаваме ние. Бог да ви благослови, да бъдете наистина мъдри и да помогнете децата си да растат при Бога и в молитвения дом. Сега ще помоля църквата да се изправим. Ще помоля Вало, Влади да минат отпред старейшините, за да вземат бебетата, за да се помолим за тях. Моля Те да благословиш Иван и Борислава. Нека Твоите бащини ръце да бъдат прострени на тях. Нека милостта Ти ги покрива, Господи, през всичките дни на живота Ти. Нека, Господи, тези малки агънца бъдат присъединени към голямото стадо на Твоят народ. Боже, на небето подобни да има място и за тях, родителите Ти. Моля Те, умудри родителите със Святия Ти Дух, за да могат да възпитат тези деца в пътят на истината и благословението. Нека, Господи Исусе, докато сме на земята, Ти да ги пазиш от болести, от злини, да им подариш сърце, което да Те търси, сърце, което да бъде, Господи, меко и чувствително, сърце, което да бъде богобоязливо. Моля Те, подари им мир, радост и небесно благословение и закрила небесна. В името на Исуса Те моля. Амин. Амин. Добре. Добре, Бог да ги благослови. Между другото, винаги жените подвеждат мъжете. Първо подведе момиченцето и момчето трябваше да суфлира. Бог да ни ги благослови, да са ни живи и здрави. Чул съм това, че когато едно бебе много плаче, като порасне става много добро. Така че радвайте се на това, което Бог ви дава. Сега каня старейшината, който ще поднесе поздрав към младите семейства. Да.
Честито ви казвам и наистина желая от сърце тези деца да ви зарадват през живота си, за това, че те ще следват пътя на Христос и вие ще бъдете доволни от това. И никога не забравяйте думите, записани в Божието Слово. В Матей 19 глава и там 14 стих, това са Исусовите думи, отправени към всички родители и особено тази сутрин към вас. Помнете ги, и той казва така. А Исус каза: оставете дечицата и не ги възпирайте да дойдат при мен, защото на такива е небесното царство. От вас зависи тяхното развитие в Божията църква и в Божият път. Винаги ги насърчавайте и винаги насочвайте децата си към Христос, защото това е Божията воля за всички деца. Дано това да бъде ваша лична опитност, е моето желание. Амин. Само да уточним нещо. Поради това, че нашата секретарка не е тук в България, вашите свидетелства ще ви ги донеса следващата събота във вашите домове. Бог да ви благослови. Нека Бог да благослови дечицата, да благослови родителите. Сега Бог заслужава прослава на името му, за това, че даде подаръци на тези семейства. Нека да прославим неговото име, нека песента да прозвучи като поздрав и за вас.
Уважаеми приятели, брати и сестри, цялата Библия говори за това, че хората по-често и по-често забравяме, че има Бог на небето. Всички хора, макар че носим вяра в Бог в себе си, нека да си признаем, живеем без Бога в този свят. Но ние забравяме, че никой друг Бог не може да бъде като Богът, който ни се разкрива в Божието Слово. Ще дойде време, когато хората ще ни питат в кой Бог вярваш ти. И ние ще трябва ясно да отговорим. Само че Бог в Библията има над 35 имена. И тогава ще се чудим на кого от всичките, но той е един Бог. Невъзможно е обаче да срещнеш Бога и да не се изцериш, защото Богът, който е наш Бог, е Бог на живота и на изцерението. Скъпи мои приятели, не се свивайте, когато Сатана се опитва да ви мачка, защото Бог каза, за това дойдох, за да спася погиналото. Бог е дошъл тук, за да те потърси, не да те види как страдаш и плачеш, това си го правиме ние. И някой път не му позволяваме Божията ръка да действа в живота ни. Свити сме, плачем. Що плачеш? Окая нас човек. Благодарение Богу има. Има избавление. Повери се в ръката му. Поискай от него. Бог ще ти даде. Бог ще ти помогне. Ти знаеш ли изобщо в кой Бог вярваш? От Битие до Откровение, там където има среща с Бога, винаги ще забележите, че има и изцеление. От проказата на Нееман до недъгавият изляв Вартимей, ние срещаме един, който има властта и силата да изцелява болните и да им помогне. Има моменти, когато ние се чувстваме толкова обесърчени. Господ казва, повдигнете очите си нагоре, та вижте. Та вижте кой държи всичко в ръката си. Бог се представя с различни имена. Днес ще говоря за Бог Яхве Рафа. Обещавам, че ако Бог помогне, имам възможност, скоро ще изнеса една поредица за Божиите имена. Над 35 имена. Вероятно, над 35 проповеди трябва да бъдат. Всяко име говори нещо. И Господ се е представил с това име. Затова ние трябва да търсим това, което е по Божията воля и онова, което ще ни помогне да разберем Неговото величие и Неговата слава. Скъпи приятели, ние нито разбираме величие, нито разбираме слава. Бледо е в умът ни. Да, имаме някакво схващане, но ние си представяме всичко свързано с земни неща. Почести земни, власт земна, но да бъдеш властелин на небето и на земята, умът ми не може да го обясни. Бог с лични имена в Стария Завет представяше себе си като Богът, който посреща всяка нужда на човека, направлява всяко събитие и контролира всяко време и обстоятелства около нас в живота ни. Кажете ми колко пъти Господ се е намесил в живота и е помагал. Но да си признаем колко сме неблагодарни, неблагодарни, неблагодарни. Колко неща Господ ти е дал и колко пъти не си имал възможност и желание да му кажеш благодаря. Всяко име на Бога представя и Неговият характер, скъпи приятели. Богът ни изцерението е и твой Бог. И въпреки, че в краят на времето ние знаем, че ще дойдат страшни болести, Бог даде обещание. Ако ти слушаш внимателно гласът ми и ако пазиш всичките ми заповеди, които днес ти давам, нито едно от язвите няма да падне и да се доближи до шатъра ти. Идва дявола, нищо не може да направите. Кой от нас може да е послушен на Бога? Знае Господ, че всички можем да сме, когато му сътрудничим. Когато позволим Святия Дух да ръководи онези качества на характера, които ще позволят Божия Дух да действа в нас. И въпреки това, въпреки, че Господ представя своят характер чрез имената си, на евреите това не им пречеше да са народ на бунта и непокорството и да бъдат с дух на роптание
Най-страшно е, когато срещнеш вярващ човек, който роптае. Махай се от него бързо. Като от проказа бягай. Защото роптанието е заразително. И то се прехвърля върху ти. Без да искаш върху децата си го прехвърляш. И накрая, що децата ми не са в църквата? Защо не са в църквата? Ама ти не се слежаш, че преди няколко години ти си роптаял пред тях. И някой друг е роптаял. И твоите речи са го слушали. Как роптае? Как роптае? Как се оплаква? Може би в моя дом, при баща ми, майка ми, не са били в църквата и не съм чул да роптаят. И това до някъде ми помогна. Обичах църквата с цялото ми сърце и с цялата си душа и продължавам. Но моите родители никога не са се оплаквали. Може би, защото не са били част от църквата. Баща ми е светски. Е, майка ми вече се е кръстила. Но не съм чул да се оплакват от църквата. Но дявола ще иска да бъдем народ, който ще се оплаква и ще има дух на роптание. Скъпи мои приятели, заслужава ли си да роптаем срещу Бога? Евреите намираха начин да роптаят. Бог същия ли е както преди и днес? Същия ли е? Същия е. Е, лошото е, че ние роптаем против Бога. Знае, че Бог е огън пояждащ, но той знае, че ние не сме лесни да му се дадем на Бога. И Бог води борба с нас. Той е огън, а ние вода. Той е строг, ама ние люти. И даже някой път му се караме. Колко души му се скарахте на Бога през седмицата в молитва? Има ли? Има ли такива? Давайте, дигайте ръка, не се бойте, не съм сам. Бог знае как му се скарахме. Той е огън пояща, ама ние сме люти. Той е верен, а ние пък неверни. В Изход 15 глава 22 до 26 стих, ето какво ни представя Библията. Изход 15 глава от 22 до 26 стих. Нека да чуем какво споделя Божието Слово. 15 глава от 22 до 26. Четем заедно. Тогава Моисей вдигна Израилевите синове от Червеното море и излязоха към пустинята Сур и вървяха три дни в пустинята и не намериха вода. После дойдоха в Мера, но не можаха да пият от водата на Мера, защото беше горчива, затова се нарече Мера. Тогава народът заропта против Моисей и казваше, какво да пием? А той извика към Господа и Господ му каза, че трябва да хвърлят във водата нещо. И какво се случи? Водата стана сладка. Няма да чета стиховете, за да не ви взема време, че и гърлото ми малко ме предизвиква. Бог не искаше да представи себе си като качества присъщи само на Бога, а да покаже отношението, което имаше към хората. Скъпи приятели, Бог имаше грижата да даде всичко на еврейският народ, докато те бяха по време на похода. Докато си в църквата, Бог има ангажимент да ти даде всичко. И Бог се ангажира с това. Ти носиш Неговото име. Други момента, че някой път ние не употребяваме умът си. Употребяваме краката и петите си. Господ е Бог на благословенията. И ако ние правилно ползваме благословенията, нито ще ме плаши Мера, нито ще ме плаши нещо друго. Защото Бог ще има решение на моят проблем. Бог ще има решение за теб и за мен. Дали ще е здравословен или нещо друго. Бог има решение и Бог ще ти помогне. Ако вие сте ми послушни, каза Господ Бог, обещавам ви, че ще ви изцелявам от всичките ви болести. И ние чакаме в краят на времето какво да се случи? Да има страшно много болести. Но да си признаем сега. Колко слушаме Божия глас? Заедно с всичките болести Господ каза, народът ми ще бъде народ на въздържанието. Няма да яде и да пие, както светът ядат и пият. Ще се пазят от страшните болести на този свят. Скоро една сестра ме покани. Вземи си, братко, суджук. Телешки е. Няма да кажа фирмата и марката. И аз казах, мога ли да прочета? И там пишеше свинско. Сестро, бе, ти видяли? Ами има ли свински суджук? Исих да я питам нещо друго. Обаче Библията казва, ако слушаш внимателно
гласът на Господа. Тогава не ще ти нанеса нито едно от болестите. Ще те пази, ще те изцелявам от всичките болести. Ние имаме настрани и на разположение духът на пророчеството. И там, чрез боговдъхновеният пророк, Господ ти казва какво да правиш, като ти помага да запазиш здравето си. Сутрин ще станем, трябва да пием вода. Знаем го всички, нагладно. Старите не го казаха, нагладно вода не се пие. Старите, така ли? Помните ли го това? Но това не е правилно. Цяла нощ си дишал, изкарал си водата. Сега Бог ти казва, дава ти съвет, пий вода. Не ни се пие. Дай безалкохолното. И една сестра скоро ми казваше, пасторе, може храна и хляб да няма. Не знам дали ще е реклама или антиреклама, но без кола не мога. Е как? Как си мислиш, че Господ ще те благославя? Един наш пастор казва, налагаше се да пътувам с колата твърде често. Нямам време да ям, нямам време да пия и взема малко слънчоглед, взема си по една-две коли да ми държат буден, обаче изведнъж като ме преряза корема, с колата направо в болницата, какво се случва, перитонит в червата и казва, не мога да ми зашият червата, защото се късат от прекалено употреба на безалкохолно. Господ ясно ти е казал. Проблемът е, че ние не се вслушаме в Богът ни изцелението. Ние не слушаме Божият глас, Яхве Рафа. Бог няма думата, това ни нанася рани, непоправими и разрушителни в живота ни. Всички знаем, че не трябва да ядем храни, които са ни вредни. Ей, какво това, като Господ ми е казал? Тихичко бе, тайно, по-малко бе, по-малко. И после, хоп, сърцето, Боже, помагай, пасторе, викайте църковния съвет. И църквата да викнем, Господ е казал, ти да решиш какво ще правиш. Скоро отиваме едно място и един човек казва, оставих проклетия на децата ми, на близките ми, като умра. Сещате ли се вече? Братята бяха с мен, затова се сещат и се смеят. Искам като умра да ми направят бетонов ковчег, ама 2 метра, 2 на 2, да ми е широко. Вътре искам да ми сложат една тенекия сирене Дунавия. 10 пити кашкавал, 10 пръчки шпеков салам и домати розови на краката му да има. И с дърма, да, забравих. 10 парчета с дърма. И аз му викам, какво ще ги правиш, бе, брат? Не казва, там да имам. И накрая каза, искам от, не знам, от гробище от тях 3 км, каза, кабел ще купа, тук да ми сложат касетофона и да работи нон-стоп. Да слуша Режо и Ристем. Ох! Смяхме се, обаче на мен тия неща въртат ме в главата. Не знам какво си мисли този човек, но аз разбирах неговата болка и мъка. Какво ще правиш с тези неща? И все вредни храни. С изключение на доматите, айде, които са там нещо нормално, но иска задължително да има чревоугодничество. Салата ли ще прави там? Черпи ли? Божият народ не осъзнаваме и не разбираме, че трябва да вземем всичко, както казва Господ Бог. Проблемите са ни често пъти в чинията ни, не във връзката ни с Бога само. И ние трябва да бъдем мъдри люди. Ако вие сте ми послушни, Бог дава своето обещание да ни запази, да ни помага. Често пъти стоим пред кабинетите на лекарите и знаете ли защо стоим там? Ами, защото ядем много сладко. Истината е, че като ядеш сладко, имунната система ослабва. Имунната система ослабва. Проверете, опитайте, ето от сега си кажете, няма да дам на детето ми да яде сладко. И ще видите, другата година по това време, грип не може да го хване. Това не може да го хване. Имунната система става силна. Сега сме слаби. Болен,
Какво ти седе? Нищо не ми седе. Дай една вафличка. Само, че това ослабва имунитета. И тогава Божието име започва да бъде охувано, приятели. Боже, защо не ми помагаш? Все съм по болници, все съм при лекарите, все съм на инжекции. Ами все си, защото никой не разсъждава и не прави това, което Бог иска. Да стои ли това така до днес? Бог не се е променил. Променихме се, скъпи мои брата, сестри, ние. Вече не Бог ни учи, а ние го учиме. Какво е право и кое е не и кое е да. Бог, вече не го слушаме. Някога бяхме верни, сега мислиме, че е крайност. Е, чак толкова, е, чак толкова. И дявола казва, точно така. Подценявайте нещата и тогава ще дойдат проблемите в живота. Роптаяха срещу Моисей, а не внимаваха на собствените си постъпки и богоотхвърлящото се поведение, което имаха като Божий народ. Има моменти, когато Господ Бог казва, ако ме слушаш, бъди кротък, въздържан човек, бъди спокоен. Ние сме, с нощи говорихме за гнева. Нас не може да ни, скоро ми казаха една сестра, раздава дрехи, и друга казва, давай още, и така за не може. Ама давай още, как няма да дадете? Как може подобно нещо? Божи народ да не е скромен. И се питам, ако трябва да отидем да се редим и свърши пред нас хляба, какво ще правим? Ще проклиняме там хлебария. Няма да кажем спокойно, ще търсиме варианти. Стоеше една жена и помня, когато се даваха купони, хляб. Аз съм купувал с купони, вярвам, че някои, които са на моя възраст, са купували. Отидохме и помня, дадохме купончето и хляба свърши. И една жена зад нас взе последният хляб и другата почна да плаче. И тогава тя каза, що плачеш? Изкара хляба и го раздели на половината. Аз нямах сила да го направя. На мен ми трябваше целият хляб. Да имам днеска, па и утре, пак остани за други ден. И Господ каза, вие не слушате гласът ми. Да помагаш, да даваш, да си нещо наистина, което Господ Бог иска от теб. Непоправими и разрушителни рани си нанасяме, мои братя и сестри в живота. Те стояха в пустинята и на собственото си поведение уповаваха и не можеха да пият от извора на живата вода. Има моменти, когато ние стоим на места, където Господ Бог нито може да ни помага, нито може да бъде с нас. Бягай от там, където знаеш, че ще бъде срещу теб и Бога. Бог имаше грижата за тях, но те нямаха грижата да изпълнят казаното от Господа. Знаете ли, в краят на времето Господ Бог има грижата и Бог какво ни е казал за да устоим? Моля, внимавайте. Кои неща ни е казал, че ще ни трябва за да устоим? Тук е нужно търпението. И на тези, които пазят Божиите заповеди. Ясно ни го казва и категорично. Не забравяйте, че в тази част на 14-та глава от Откровение, това е тройната ангелска вест. И за нас ще трябва да знаем, че Божиите заповеди ще бъдат точно тази част, която повдига земята в бунт срещу Бога. И ако ние също сме бунтовници, ние ще бъдем от страната на бунтовника. Затова, ако сега, мои брати и сестри, ние вече направим наистина промяна чрез Божия дух в характерът ни, ще дойде времето, когато ще бъдем изпитани чрез Божиите заповеди и ние ще устоим. Ако сега обаче не го правиш, там вече ще си паднал, няма да можеш да устоиш и ще си се отделил от църквата. Промяната няма да дойде, когато се подпише смъртния указ и неделния указ. Промяната е сега. После просто си или запечатан, или не си запечатан. Или си верен, или просто си паднал още преди да дойде този закон. Но това ни трябва да бъдем мъдри. Не чакайте в край на времето промяната. Четем във вестника, телевизията, край неделния закон и казваме, от днеска вече ставам номер едно. Няма как. Ти не можеш да станеш това. По-скоро ще станеш номер никой, защото ще избягаш от църквата. Сега е момента да се променим и да се поправим. Бог има грижата за нас, но те нямат грижа за Божието. Бог има грижа за теб. Каза, направи каквото ти казвам. И кое е елементарното? Да отидеш на църква. И дявол каза, айде, но отивай, много си мори, ние спиме вкъщи. И от сън спомени, спиш,
вървиш срещу Божията воля. Шест дни даваш за Сатана и за света всичко. Но на седмия ден, когато трябва да бъда тук с моите деца, с моите внуци, с цялото ми семейство, всичко трябва да бъде тук. Аз тръгвам, жена. Абе, мъжо, къде тръгваш? Жена ти не е с теб. Децата ти не са с теб. Ти не осъзнаваш, че още докато си жив, всичко умря в теб. Ти си родител и ти ще кажеш, ставайте и тръгваме заедно. Аз и моя дом. Аз и моя дом ще служим на Господа. Ама те не искат. Да вярвам или да не вярвам. Кажи му го. Той е в състояние да прави всичко. Боже, жена ми не иска да дойде на църква. Колко пъти я моля, тя не иска, направи нещо. И повярвайте ми, Господ ще направи нещо. Проблемът е, че ти често пъти не искаш да дойде жена ти с теб. Защото има други жени в църквата. И е хубаво да седнеш до друга жена. Но това не е мъдро. Нито е благословение. Някоя сестра иска да дойде без... Той не иска да дойде. Колко пъти му говорих. Обаче дойде тук. Има етапи непрекъснато с братята. Как не те е срам? Ти си тук, за да служиш на Бога, а не да поквариш братята си и ти, братко, сестрите си. Бог има грижа за всички нас, докато ние изпълняваме казаното от Него. Словото Божие ни учи да сме последователни във всичко. Днеска тук, утрете няма. Днеска тук, утрете няма. Стой при Бога. Стоиш ли при Него, Сатана не може да дойде до теб. До мен ли е Христос? Какво да прави Сатана? Ме той изчезва, той бяга, той трепери за живота си. Обаче дявол казва, айде, днеска няма да ходиш. Искаш и до вечера да ходиш? Айде, до вечера ще ходиш. И тък му да тръгнеш до вечера, па взе, че те заболи коремче малко. Исках да ходим на църква, айде, другата седмица. И колко лесно си казваш, айде, другата седмица. Бе, как може такова нещо? Днеска ти не си бил на поклон пред Бога и искаш да пиеш от водите, ма винаги ще бъде горчиво в живота ти. Как може да мислиш, че без Бога можеш да живееш в този свят? Приятели, вече не ни е мило да служим на Бога както Той иска. Започваме да измисляме наши планове за служене. Щом дойде победата, идва и бурята на твоето изпитание. Помни, винаги Господ Бог ще допуска да мине буря. И вече въпросът е на какво ще си се хванал, на кого ще уповаваш, на какво ще разчиташ. Скъпи приятели, докато пиеха вода и бяха послушни на Бога, Господ Бог ги водеше. Но щом стигнаха до Мера, започна да роптае обществото и то с цялото си гърло. Да роптаят срещу Бога. Има ли моменти, когато роптаем и някой път не може да те успокоят вкъщи? И той какво иска от мен? Какво прави Бог? Ти не си по-мъдър от него и не му търси сметка. Проблемът е при мен и при теб. Да пееш също и да се посветиш, а не да се отпуснеш в духът на злото и на роптанието, което ще те засегне със сигурност. Роптаеш! Господ казва, прави се. Мера. Ще пиеш горчива вода. Когато се смириха, когато Моисей каза, моля те, Господи, направи нещо за народа. Добре, вземи пръчката. Елементарни неща Бог може да направи за теб. Вземи пръчката. И ти да вземеш пръчката. Хвърлива водата, и той хвърлива водата. Айде сега пийте. Ема как ние пихме допреди малко, горчиво е, той е пелин. Пийте. И водата бе сладка. Елементарни неща. Някой път Господ наистина може да ти изненада, братко и сестра. Исус се излекувал. Исус е излекувал много хора, но онова, което е казал, не съгрешавайте повече. Бог може да направи много неща. Ако обаче ти направиш това, което Той каже, Бог искаше от тях точно това, да му бъдат послушни. Притчи 4.22, ето какво споделя, отиваме в заключителни разсъждения. Притчи 4.22. Притчи 4.22. Братя, бежичния микрофон. Защото те са
живот за тези, които ги намират, и изцеление за цялото им, това е изцеление. Божиите думи. Ако ти следваш Божи думи, ще бъде изцеление за тялото ти. Лекарите ще се чудят, абе, всички се заразяват, всички. Вие, адвентистите, какво правите? А, ние сме послушни на Господа. И Бог е обещал, и ето сега Бог изпълнява ангажимента, който е поел, да ни помогне, да ни пази и нас, и децата ни. Само че при нас не се говори за нещо друго, а за послушание спрямо Божията воля. Обажда се една сестра през седмицата. Пасторе, моля те да ми свършиш една спешна работа. Да? Да се обадиш и да кажеш на едно дете, че си дядо Коледа. И да кажеш, хо, хо, хо. И аз казах, как да го направя? Ама това е идолопоклонство. Аз съм пастор. Скъпи мои брати и сестри, учите ли децата си, че има дядо Коледа? Учиме ги. И тогава ви предложих нещо друго. Сестро, вместо да ги учиш, че има дядо Коледа, що не напишеш едно писмо? Пишете го до татко Исус. Сложете го на прозореца и кажи, че до вечера татко Исус ще го прочете. Какво се е случило натам, не знам. Но знам, че сестрата не беше доволна от разговора. Трябваше пастора да е дядо Коледа. Дявола ще иска да използва такива моменти. И аз съм сигурен, че дойде ли нова година и коледните празници, всички ще имаме снимка с дядо Коледа, с децата ни, да се радват. И с кого си го снял? С кого? С кого се снима? С идол. Ми дядо Коледа е идол. И ние трябва да пазим децата си и да им кажем, че подаръците не ги дава дядо Коледа, а Бог благославя родителите, за да се купат тези подаръци. Откъде се появяват подобни фалшиви учения, които развалят отношенията ни с Бога? Бог е верен, който внимава и слуша на всичко, което казвам и говорим в живота ни. Някой от вас да е подготвил своите деца за това, че татко Исус ще му даде за нова година? Малко са родителите. Всички чакаме за нова година. Знаете ли кое беше интересно? Ако трябва да учим децата ни на някоя песничка за Исус, ние не знаем. Ама за червените бутушки и потропа дядо Мраз, всички знаем. И когато ме питат, питат ме даже деца, пасторе, дядо Коледа ще дойде ли? Казвам, щупи му се шейната. Мои брати и сестри, на какво ще учим децата ни? Какво ще правим като хора? Всяко Слово Божие е небесна сила за изцеление. Изпитът ни в разни ситуации ни показва докъде сме стигнали като хора, като вярващи хора. Мои брати и сестри, още сме с дух на роптание, още има дух на стрелкане с очите, още има дух на негодувание. Оставете тези неща, не са благословени за нас. Няма да ти помогнат. Направи каквото Бог иска. Опитал си го в живота. Щом не става? Опитай другото, бе. Направи каквото Бог иска. Тогава ще видиш как се подреждат нещата според Божието намерение и Неговата воля. Мои братя, мои сестри, всички чакаме скоро Господ да дойде от небето, за да си отидем у дома. Но трябва да знаем, че всяко събитие е много отдавна предвидяно в живота ни. Сега стана чудото на Божието благословение. Ако Бог не се бе намесил, водата си оставаше горчива. А ако Бог не се намеси в живота ни, всичко ще бъде горчиво около нас. Затова поискайте Господа е с нас. Научете се да живеем с Бога, да дишаме с Бога. Тогава ще бъдем благословени. Много моменти има. Аз мисля, че запомних, ако не бъркам името на Емо, неговата опитност, много често я преживявам и аз. Когато се изгубиха онези момченца, помните ли по пътя там? Ми нямаше път, няма. Ама когато коленичиха, тогава очите им се отворих и видяха път. И аз само искам да им кажа, може би това не беше пътят, но Господ направи път. Много пъти в живота ни няма да можем да видим тези неща. Лекарите ще ни плашат.
Съжалявам, тези неща много са страшни и ние ще се чудим. Кажи го на Господа: Боже, създал си ме. Ако има нужда още да съм жив, моля те, дръж ме. Аз смирено приемам волята ти вместо да роптая. Приятели, правиме ли го това? Помня, брат Венци разказа, отидохме да насърчим един брат, и казаш, че тях ги насърчил. Беше приел Божията воля. Боже, щом си решил да прибереш слугата си, готов съм, приемам. Вместо да роптая, приемам волята ти. Тогава Бог ще се намеси. Повярвайте ми, всичко е в ръката на Господи. Ако рече да ти го даде, да ти изцери, да ти избави, ще го направи. Но задава въпрос Господ днес: а ти какво правиш в Неговото име? Какво си направил за Бог и държиш ти Неговото Слово? Лекарството на Бога е за тези, които знаят как да слушат внимателно гласът на Господа, своят Бог. Тогава ще има лекарство за тях. Слушащите внимателно хора. Мои брати и сестри, слушайте внимателно гласът на Бога. И Богът, който често пъти дава своите обещания за народа си, Бог ще ги изпълни. Бог има механизми. Бог има всичко в ръцете си. Бог може да направи невероятни неща за теб и за мен. Знаете ли, един човек е бил затворен в килия. Бил вярващ. И заради вярата му го били затворили там. На строг тъмничен затвор. 14 дена без никакво ядене. Без никакво ядене. И тогава той се е молил: Господи, не знам дали ще имам сила да издържа. Но ако ти искаш, можеш да ми снабдиш нуждата. И знаете ли какво се е случвало? Вътре в килията имало дупка на плъх. И всяка вечер плъхчето му е носил по една филийка хляб. Оставя и си заминава. Бог има всичко в ръката си. Бог може да направи всичко за теб, ако внимателно слушаш гласът на Господа, твоят Бог. Мои брати и сестри, колко души от вас се молят Бог да им помогне да си намерят пари, Бог да им даде възможност да си купат земя някъде на село? Еми, Божията воля казваше: си изтеглите. Ние не щем да си изтеглим. Как Бог да помага? Колко души от нас го правят това? Как ще живеем без махалата? Няма да забравя един брат, който ми споделяше: братко, ако отида на село, треби площа да си го закачим с мен. Само че Божият народ трябва да направи каквото Бог иски. Така, за да завършим. Там, където е Бог, Сатана стои неутрален, а даже и бяга от нас. Дано Господа ни пази да стоим при Бога. Богът, който ни обещал, че ще има грижа за живота ни. Дойдоха проблеми, не се бой, Бог ще ги реши. Стой верен и ти за Христа. Както Христос стоя за мен и за теб, така и ние трябва да стоим в Божието име верни. И когато дойде Господ Бог, да чуем думите: добри и верни слуго. В малкото си бил верен, над многото ще те поставям. Дано всичките, когато ви срещна на небето, да ви видя с плода на вечния живот в ръце. Амин. Да благодарим на Бога, след това на нашия пастор. Сега ще слушаме на хорова песен.
правим за молитва. Мили татко наш, ние ти благодарим за това, че си умрял заради нас на кръст. Господи, благодарим ти за това, че си на небето хората свали заради нас. Господи, моля те сега да благословиш всяка една душа. Моля те, Боже, нека приемат Святия Дух за спасение. Боже небесен, моля те благословиш днес всички болни по болниците по домовете. Небесен татко, моля те благослови всички малки деца в църквата, които са благословени и тие, които не са. Моля те, Боже, благослови всяка една майка, която няма деца, да усеща Твоята намяса, Боже. Господи, предаваме се в Твоите ръце, да бъде волята Ти. Амин. Да не забравят, жените да останат и всички са оне дякони.